Най-накрая ми дойде новия мултикукър от Алеоп. Сега тъкмо ще пробвам да направя... Диди, какво е това? Лело, това е мултикукър. А има ли опция за сърми? Можеш да готвиш абсолютно всичко. От яхни до десерти. Става бързо, лесно и вкусно. За какво си го взела? Той аз мога да кажа, че съм мултикокъл кукер там. Тук само отваряш, слагаш каквото искаш да сготвиш, затваряш и след 5 минути имаш готово ястие. И какво? Аз вече не съм ти нужна. Не, Лело, нямах това предвид. Не, моля ти се. Знам аз, те хората казват, един ден децата ще те забравят, ще те заменят с робот. Стига де, защо сега така говориш? Остави това, аз друго се чудя. Как пък не направиха машина за мъже и си избираш? Рус, синеок, с плочки, с големи мускули. Лело, моля те замълчи. Богат, с хубава кола,